съм Shadow Hex и както виждате днес играме Garry's Mod Pedover и отново сме на тази ерорска карта, която просто ме дразни, там не знам какво има. А, добре, това са били штори бе, найс, найс. Така, сега трябва да внимаваме, вече някой умря. Не сме кой знае колко много хора, затова на педото ще му бъде доста трудно. Но все пак ние трябва да внимаваме и да се умитаме много ясно. Бягайте бе! Ей, ей! Бавняр! До теб са! А, видя ги! О, е! Аре, брат! Тоста, бавен ли се прави? Ехо! Значи, преди там правиш стриптиз, а там скачи да правиш, така ли? Предния път, когато снимах, беше тук. А са... Това нещо си прави бавки с нас. О, чайте са. Чайте, че то си идва. Момент, предния път. Тук си спомням, че ме хвана. Ой, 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 трябва да внимавам. Политаме! 3, 2, 1. Гоу! Често казвам, тук е удобно място да застана. Ама видяхте предния път, но успях да се хвана там долу, така че най-добре да се умитам от тук. Натам няма на къде да ходя. Опа! Той на тука няма. Дем. Найс. Къде изчезна? Мац, пис, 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 пис. Къде си бе, педо? Няма го. Чайте, ще скача тука. Ууу, котенце. Абе, защо насякъде има само еднакви котки, бе? И тук, и там. Оф, чайте, това па е конче. Еднорог. Не! What? Тука? Може ли да ме спипа? What? Как? Вау. Окей, найс. Абе, ако падна в моливни, какво ще стане? Може да се надена на един от тези. Като гледам... Изглежда... Я. Фак. Не мога да вляза. А! Ето кава и трябва мога. Не! Добре има достатъчно място, толкова ли ми е дебел задника? Holy fuck, ето го педото. Я ли ме колко точки има вече? 500 и нещо. Аз тук трябва да си прекарам целия живот, за да събера точки, за да си купя скин. Найс. Аз като събирам стотинки всеки ден, ще отида до Париж, обаче няма да си купа тъп скин от тая игра. Найс. Добре. Да фак, какво прави това педо, бе? Какво прави тая долу? Лад изчезна? Кво? Как? Абе, брат, ти си на 50%. Ай, той май има джетпак или нещо? О, 38-37. Какво? Това сваля кръв. Добре, това сигурно е кактус. Кво перото ще умре? Ми то си пише. ВЦ на него. Отиде в туалетната да мреш, брат. Той я педо е на тежка ментичка, ама много тежка. Ще се самоубие ли? Ако се самоубие, да, приключва. 3, 2, 1. Еее! Оцеля на едно кръв! Не, 11, почти някак такъв. Чакай, за сърбя гърба. Айде умире, брат, какво правиш? Това прилича на кукличка там. Ех, котенце! Ще ти скъсам от пащицата. Я, как скачи? А искам и аз така. Фак. Как ме предсакваш, как да се хвърля тука? А, там е добре. Колко кръв остана? 2. Как се хилваш, бе, брат? Падни. Падни, умри, бе. Айде, това време не остана. Умиргай. О, дай. Под прожекторите си, брат. Давай, ти си на сцената на Холивуд. Сега е твоят момент да заблестиш. Давай. Димитри. Петренко. Чакай, ма. Чете да не ми изяде тук. Хайлоу. О, фак. О, фак! Добре. Време за извитане. Ще успя ли то път? Добре. И победихме. Това беше лесно, но той нещо си прави подигравка с нас. Той е какво прави? What? Къв си ти, бе, брат? О, боже, тук има господ. Няма ли да пъда аз веднъж педото? Кво стана? Защо не мога да се движа? Защо не мога да се... аз съм педото! Аз съм педото! Йес, бе! Сега ще ви засиля всичките! До един! Елате ми! Давно чаках този момент! Къде сте, котенца? Ще ви изям, бе! Да, най-накрая! Да, бебе!
Ето ги там! Стойте с гръб, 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 стойте с гръб. Стой, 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 стой! Стой, ма! Ела така! Ела! Ела са! Ела! Ела да ти покажа как се яде. Ела, ела. Кот, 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 кот! Фак, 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 фак! Прецакаме! Добре, аз имам по-четабин обаче от вас, защото съм факана мечка. Ах, вие гадини мръс! Аз имам фенерче! Аз имам... Тук, бре, а тук... Ева, ева, ева! Стой, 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 стой! Екар, умирай, умирай! Хващам те! Ооо, ея! Една точка. Сад. Мат. Хелло, май френдо! Ей, сега те спипах. Аааа, какво става тука, брат? Какво става тука? Аааа, не! Ослепявам! The fuck? Ела. Ела, брат. Ела, де! Пърда ти. Шивам, дебелата кожа да ти шивам. А, добре. Ей, сега те спипах. Аре, де! Дебела мечко, ма, качи си газа! Оф, хлъзнах се. Фак, аз ще умра. Стигаме, хвърляме и стълба грозна! Защо ме мразиш? То нямам време, бе. То не е лесно, бе. Мислях, че е по-лесно. Sad face. Те си правят подигравка с мен. Да. То... На тази голяма карта как да успее човек? Опа! Опа! Нещо май заспа. Ау! Out of nowhere, bitch! Хе-хе! Опита се да се измъкне. Няма такива, my friend. Не! Трупче тук, трупче там. Аз убих тримца. Или четирима. Добре, той е там. Добре. Сега скачвам. Оха, ма. Само ако беше друга картата, можех да ги факам жестоко обаче. Добре. Че там имаме... Трима. Което значи, че... Оу, фак. Трима един значи се крие някъде. Из дълбините. Оу, фак, паднах. Тейм. Тейм! Нещо не ми била за мечка. Чайца. Трябва да намерим този дец се скрил. Защото той сигурно се дявка някъде и аз не мога да го открия. Добре. Ще паднаме и тук. Фак. 20 кръв. Ау! А! Ау, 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 зрението умира с всяка изминала секунда. Оу, не! Оу, да! Ето го моя приятел. Така, спипан си, брат. Няма на къде да бягаш. Сега проблема е, че сигурно ще умра вече. Ох, добре, хванах се. Хванах се, обаче имам 9 секунди. Е, умрете, бе! Умрете, де! О! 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 Фак! Изтече ми времето. Иначе щях да го убия сигурно. Не знам. Добре, пичове! Време е за the final round. Този път няма да съм педал. Сигурно скоро няма да имам този късмет. Ха-ха, здрасти, брат. Ти сам ме виждаш, знам. Мислях, че по принцип не трябва да се виждам, а се тая. Touch my butt. Оу, да бе, и сега съм умрял за твой задник. Той мирише. Ама, пази си го, брат, не ми трябва! Така, сега. Да видим. Тъперото беше някъде тук. Май в леглото. Оу. Ето го. Тръгналото. Гол и босо. Да изнасилва хора. Браво. Браво, брат! Аз поне убих доста хора, така че... Ойде! Той мина през тавана. Чай ца. Ще отидем да преследваме педото. Are you friendly? Да, точно педото е friendly, да знаете. Уляля, апф, хвърли се. То там понякога бъгне такова някакво много гадно. А какво правиш? Изхождаш се на... Брат, не ми твърквай над къщата, бе! Ще викна полиция! Изчезвай. Изчезвай! Марш, бе!
Абе, напускай ми къщата тогава. Добре, мой ред. Ох. Зак. 70%, я, да. Това до някъде е яко, до някъде е тъпо, че така на по 10%. Оу, то тук може да се ходи. Оу, как ми се доспа. Токът съм в леглото тук. Абе, то спе да добре ли е? Качва се, после пада. А това котен се ходи по леглото и ще направи цялото легло в косми. Изчезвай, бе! Изчезвай! Ще вземеш тука да направиш работата и после какво, кой ще ти чисти? А? Спри, бе! Тъпа котка! Разкари се! Ох, аз се разкарам от тука, че... Перото ще ти надуши миризивия задник и ще ме намери мен. Покрай теб, така че... По-наричу днес вардулка такава. А, добре, там е. Понякога ме плаши, когато не знам къде е педото. Но когато знам е лесно. А, не чак толкова, зависи коя картата. Добре бе, топи само ще па... Ева си, малумния тип. Ей, пичове, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се днешният педовер да ви е харесал. Ако така мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден. Освен това, линк към всичките социални мрежи може да намерите до описанието. И горе, че гледахте. Бай-бай!